Здравейте на всички! Не обичам да правя видеообращение, но в момента се налага предвид завършилия скоро турнир. В стил лоу-кик, Купа Башковски манастир. Ниво начинаещи. Първо искам да поздравя всички треньори, състезатели, колеги, приятели, които присъстваха и уважиха турнира. Значи, първо искам да изкажа благодарност на всички, които се включиха тази годишното издание, реално първото издание на този турнир, който е насочен към тези, на които ти първо им предстои участие в държавни първенства. Или както го казваме ние треньорите, бъдещето на кикбокса, конкретно в нашия случай. Събитието събра близо 200 участника от 23 клуба от цялата страна, което показва една заинтересованост, една масовост. Премина реално погледнато турнира в дух на спортсменство, нямаше никакви ексцесии. Като цяло атмосферата беше уникална. Позитивите от събитието. Почваме с позитивите и после ще преминем на критиките. Позитивите от събитието, това е големия интерес. Имаше силен интерес, голям брой участници. Именно това показва нуждата от турнири, насочени към развиващи се състезатели, за които липсата на такива турнири се оказват една пречка в тяхното обиграване и в тяхното развитие. Едно е обиграване между клубите, които правим. Друго е, когато си на такова голямо събитие, големия ринг, публиката. Това са допълнителни фактори. И лично мое мнение е, че именно тези турнири ги правят истински състезатели. Другия позитив е красивата локация близо до манастира. Реално създаде уникалната атмосфера, така в която се събраха спорт, природа, духовност. И също важен фактор е съдействието на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай и личното присъствие на президента Галин Димов, който не само присъства, а и активно участваше в решаването на проблемите, както му казваме ние, на терен. И много от проблемите бяха решени. Уникалната атмосфера, много родители бяха дошли с децата, просто се получи като един уикенд. Така, имаше много други позитиви, няма да ги изброяваме. Всеки един от вас, който е присъствал, сам за себе си ги знае. Да направим един критичен поглед и естествено и поуките от някои така забележки, които лично аз като организатор имам. Значи имаше забавяне на жребия, да, затруднение имаше с жребия, леко объркване в някои категории. Натоварихме реално погледнато, малко натоварихме и съдиите, защото не минахме през продатата като първо издание. Аз лично като организатор исках просто да видя как ще протече първото издание, за да знам вече как да организирам и да подготвя второто издание. Така, имаше и малко допускане на по-опитни състезатели, естествено, което противоречи на концепцията, която е заложена в този турнир, да бъде само за начинаещи. Естествено, това ще бъде коригирано много строго на следващото издание. Липсата на защита от силното слънце е втория, а може би най-важен фактор, който отчитам. Доведе до няколко така контузии, за щастие леки и овладение, за което се погрижи и доктора на турнира, доктор Митко Колев, един изключително опитен специалист, участва в много турнири от различни спортове, борба, бокс, кикбокс и т.н. Бързата адаптация при затруднение.
който е много важно, че много бързо се адаптирахме да преместим ринга, за решението да се премести ринга. Иначе реално погледнато турнира беше пред провал или преместване в залата на Butler's Fight Club, който ако беше станало, цялата магия на този турнир се губише. И сега е момента да благодаря и на Краси Колев, един от треньорите на Butler's Fight Club, който взе много бързо решение. Неговото решение беше генерално. Разглобяването на ринга и преместването му. В рамките на един час ринга беше разглобен и преместен. Това даде шанс на турнира да продължи и да запази магията си. Заключение и планове. За второто издание, което е плановано за 2026 година, да, обмислям вариант да сложа 2 ринга за начинаещи и за състезатели, които се участват в картотекирани, се участват в програмата на Българската конфедерация по кикбокс и муай тай. За да избегнем тая месеца на начинаещи, с състезатели, компромиси да се правят. Не, компромис не може да се прави, колеги, с напреднал и един начинаещ. Няма как да се направи компромиса. Много от родителите не бяха доволни. Някои от клубовете ми се обадиха, че не са доволни от това да се смесват състезатели. Да, аз бях казал категорично, че няма да се допускат тези състезатели. Направихме един компромис, който за пореден път се оказва, че не трябва да се правят такива компромиси. И естествено за следващата година много стриктно ще се следи цялата история на всеки един участник, за което естествено организацията за турнира ще бъде много по-рано задвижена. Всеки един от вас ще има шанса, времето да си изпрати състезателите. Аз като организатор да проверя историала на тези състезатели, дали въобще са участвали някъде и ще бъде решено кои ще бъдат допуснати. Ако има 2 ринга, естествено ще бъдат селекционирани, напреднали, начинаещи. Така, естествено всичко зависи от бюджета, с който ще разполагаме за следващата година. Ако бюджетът е ограничен, остава си единствения вариант с един ринг, само за начинаещи. Естествено, няма да бъдат допускани никой. Ще помоля всички вас, колеги, треньори, не ме питайте, има един матч, загуба, не знам си какво, не. Значи ще бъдат само за начинаещи. Нека да обиграваме и да дадем шанс на тия момичета, да състезават горе-долу на равни начала. Няма как да допуснем един състезател, той има вече някакъв опит, дори един матч, той е минал вече адреналина, за него е по-лесно. И така, по този начин, ако продължим да ги смесваме, ние рискуваме да откажем бъдещи шампиони. Ние рискуваме да ги откажем тези момчета и момичета да дойдат, да доминират над тях и да ги откажат въобще от спорта. Така че отговорността ще е моя, за до година няма да бъдат допускани напреднали състезатели. Ако няма, казвам пак, ако няма втори ринг, ще направя всичко възможно да има 2 ринга за напреднали и начинаещи. Благодаря ви за доверието, за присъствието и за смелостта да участвате в един турнир, който гради бъдещето на кикбокса в България. Заедно с вас, тези, които участваха в първото издание, поставихме основите на този турнир. Сега трябва да градим още по-отговорно. До следващото издание на Купа Башковски манастир. Успех на всички!